Здравейте, хора! Днеска построихме един голям хотел, но има в него алпаки. И ще слагам още алпаки да се засипе целият и това е края. Това е края, бе! И ще ви покажа какви са стаите. Ето. Просто ето. Ето. Показвай надписите. Ето. Показвай надписите, бе. Ето. Това са всички надписи. Ще избягам от стъклото. Да си посмял. Спираш ли? До една минута. И вижте какво е това.